Ами, май време аз започна да говоря. Използвам микрофон, днес дурам и тъй като не съм в опасна близо до компютъра, пък съм пуснал запис за хората, които поради някаква причина не са дошли, пък имат извъртеното желание да чуят нещо за копия. Така че дори малко по-далече съм в компютъра, се надявам днес с микрофона и звучението малко, въпреки че хората ще се напрягат да чуят какво става въпрос. Да, и предполагам, че всички от вас знаете, че днес ще си говорим за Kotlin и може би само за едното от нещата, които е Kotlin на тази картинка. Той най-ден вече ме представи, но аз все пак да кажа няколко думи за себе си. В момента съм Training Lead в софтуерен университет, а през по-голяма част от времето си съм си спрямо гравото в Евържия, което обичате да казват тук хората в FMI, което не ме е само много. Малко само. И съм писал на различни езици, главно на PHP, който е най-веб-джийския език. Да, писал съм и на Java, бил съм доста време Quality Assurance Engineer, където също ми се налагаше да пиша на Java. И в един момент нататък трябва да получвам по-добро върви на JVM. Е така просто, не че ще успея да имплементирам някъде на работа. Главно защото learning curve на много такива езици, като Scala, като някои тук е извъртени полза положа, като Kotlin, Ceylon и така нататък, е доста стик. И обикновено, който ползва Java, това е положението. Но днес просто ще си говорим любителски за няколко неща. Двете неща, които ще си говорим и които ще правим днес, когато ни е дженка за днес, е да видим, що е това Kotlin. Няколко неща за Kotlin, синтакса съм главно, няма да няма много да задълбаваме в веб-джийските неща за Kotlin, десктоп нещата и някакви такива неща. По-скоро ще видим синтакса, функционално програмиране, колекции, някакви други шкалери, които има в езика. И след това, или по време на това, ще пием бири. Може да пиете ракия на условията да се носите по това, че това. Найден е осигурил само бири. Друг. Така че мисля, че е момент да започнем. Kotlin и що е топ Kotlin. Ами както видяхте на картинката на първия слайд, се оказва, че това са няколко неща. Едното е остров, който е между Финландия и Санкт-Петербург. Където всъщност тук ни казаха някои хора, че са били там. Така, някои други неща, някои други неща, които са Kotlin, са примерно Марко Кетчуп. Но това, за което ще си говорим, е езикът Kotlin, който между другото има много на острова. Както може да сетите, това е език от компанията JetBrains, които аз много уважавам, който ползва нещо на JetBrains. Супер, повечето. Подозирам, че това е IntelliJ IDEA или ReSharper, ако сте .NET guys. WebStorm, а ти си фронтендър. Аз ползвам PHP Storm, и като един истински веб-джия. Добре. Ще се спра няколко ключови момента какво е езикът Kotlin, преди да продължим към неговите синтактични захари и други шукари. Главно, както го представят още от JetBrains, това е прагматичен език за програмиране. И какво има предвид хора, че кажа прагматичен език за програмиране? Ами в средната декада за доста езици за програмиране. Много. И повечето от тях не са прагматични. Тоест, те си просто да покажат как може един език да бъде извъртен и как един език може да има с една думичка да направиш всичките неща или разни .NET неща като точка do it all и то просто стане логически да се получи нещата, но не е това идеята. Идеята е да бъде използван за истински проекти и нещата да се случват без особени трудности, без да има тесни нова начина, по който да направиш нещата. И тъй като е език, който върви в Java виртуална машина, неговата главна идея е да поддържа backward compatibility, така че Kotlin се компилира до JDK 6. Компилира се до Java 6, т.е. използва JDK 6 и се компилира до Java 6. Също така има много други неща, които в Kotlin не взимат новите версии на Java, но са измислени в стандартната библиотека на Kotlin и те също се компилират до Java 6. Тоест, примерно вие пишете Android, което е напълно възможно с Kotlin между другото. Като се ориентира за Android. Той е ориентиран за Android в интерес. Истината на днешната ни лекция няма да е нито за Android, нито за някакво веб-програмиране, нито за някакво тестово програмиране. Ще е просто introduction
в Котлин и може би живот и здраве някоя друга лекция, ще е примерно за Android, ако проявите интерес. Но да, ако пишете Android, за което е и предназначен главно Котлин, ще може да използвате примерно Lambda Expression. Това ми е така най-първият пример, който ми излезе на екрана, въпреки че има много други неща, които вършат работа, ама предполагам, ако сте писали на Android, се сблъскате с това как трябва анонимно да имплементирате някакви интерфейси и какво правите там, new интерфейса, давай сега override на това мъж, така нататък, което да се прави. Аз само искам да добавя нещо за лонгите, които мая. Интересът на Kotlin, за разлика от всички езици, които е спомена, е, че примерно в Ruby има много неща в него, обаче най-бавният език в JVM. Kotlin се смята на моменти даже по-бързо от Java. Тъй като за Lambda Expression ти ги има Mango. Не използват това, което използват Java 8. Не генерират анонимен клас on the fly, който вика виртуален бред така нататък. А ти ги има Mango Lambda Expression. Други думи, че не е само от девелопърска гледна точка прагматичен, и даже от перформанс гледна точка е прагматичен. Да, това, което казвам най-ден, е, че всъщност прагматизма на Kotlin се крие не само в това, че от девелопърска гледна точка можеш да го използваш конкретно да свършиш своите цели, а и от гледна точка на компилация, от гледна точка на user experience е също доста прагматичен. Всъщност да, има доста неща свързани с перформанса в Kotlin. Хората от JetBrains не отричат другите езици в JVM. И това, което съм чувал от етни интервюта, конференции и така нататък, ще също доста се кефят на скала. Обаче, казвам, че скала е значително по-пазна. И всъщност някои получвания техни идват точно от скала и от нещата как скала може да бъде инволкната от Java код и обратното. И всъщност доста са подобрили това нещо и в момента без никакъв overhead можеш да мешиш и Kotlin и Java в един и същи проект. Пък и са написали един плагин за IntelliJ за Android Studio, който е разми този Java Kotlin на Print Kotlin. Най-лесно, което можеш да направиш, пишеш на Android, спускаш нов проект с Android Studio, дърпаш си плагина за Kotlin и обърни ми го в Kotlin и почваш да пишеш Kotlin. И това между другото влиза и към следващия ми слайд, който е, че всъщност едно от хубавите неща на езика е, че идва от индустрията, идва от JetBrains. Т.е. това са хора дълбоко в бизнеса с ID-та и дълбоко в бизнеса с програмиране и не са просто любители, които казват, дайте сега ще направим нещо, което приемам много ми се това готвено, някаква извратения и просто да го заебат, което сме го виждали малко и много в разработката на софтуер, как нещата, които са любителски, поради някаква причина в един момент умират и това ни дава надежда, че възможно езика да прогресира доста. И трябва да искате езикът да се тегва от само един месец. Тоест версия 1.0 не е от 100 години, а е от един месец. Самия език започва 2012, мисля. Така че сравнително нов език, но пък доста се говори за него. Има доста шумдино да се тегва в пол. Може би ако отворите сайта на Kotlin, ще видите някаква графика с това колко се говори за Kotlin, колко комита има в репозиторито и някакви такива неща, какво ползва Kotlin. Има някакъв, който пише .NET. Време от сина, както и очаквах. Вас мога да ви зарадвам с една новина, ако не харесвате Microsoft, обаче пък има една тясна корелация между хората, които пишат .NET, които ползват Windows. Това е едни и същи са. Общо взето. Но, JetBrains разработват и наскоро пуснаха алфа на така наречения Project Rider, който е ID за разработка от C-Shark с вграден решарка, т.е. вграден е код анализ на IntelliJ платформата. Мултиплатформен. Евентуално с разширяването на .NET платформата и Open Source, ще може да пишете C-Sharp, Linux, Mac и така нататък, да компилирате с каквото има като инструменти за съответната платформа и да получавате той user experience, който получавате като сте се инсталирали Visual Studio или C-Sharp, пък става копи още 10 тула. Пана, не са те еклипсиха на support от Microsoft. Как стане? Еклипс support от Microsoft. Аз бях дял една картинка, now Mac is supporting Windows и един Mac и един прозорец тук не е. Ако имаш преди това... Не, не. Те сега да са точка при някакви пари, но при кърмити в Eclipse репозитори, нали са дихват в Google, Apple... Има други ми още от преди за деплой директно публиш в Azure и разни други на Java application през Eclipse и сега съответно влезнаха в Eclipse Foundation и защо се получат.
бъдеш там съпортър, не мек ще дадат там пари, време, не знам точно как е, но вероятно за някакви неща са не се изжър. Но все пак, пак е нещо, нали? Те вече така, много вече се закърдират от виз много посоща. Да не си ме казвам за прожи чайта, че всъщност... И аз кива сега ще има за да ти кажи. Е, че прочи крайна всъщност това аз мисля, че е писан на Котлин. Да, до това тръгна да казвам. Project Rider е един от инструментите, които активно се пишат и алфата му, която е изкарана, е писана на Kotlin. Така че, евентуално, JetBrains и Сенчи предоставят продукт на хората и им казват, дай, ползвайте го, те си го ползват интерна и т.е. това е доста така доказателство, че вярват в бъдещето на продукта си. И това са ми встъпителните думи, с които искам да започна. Що е то Kotlin, преди да започнем да гледаме някои особености на езика, а до момента имах нещо, което искате да обсъдим, свързано с историята, така наречена, и защо е полезен Kotlin и така нататък. Дай да видим как се почнем да работим. А да се видим, какво е лиценза и въобще е смисъл или нямаш? Въпросът е какъв е лиценз на езика, но тук не съм информиран. Подозирам, че много лесно мога да говоря на репозитори, да видим за това. Ще се информираме, да видим за какво става въпрос. И добре, нека видим как се ползва. Езика ще започнем с много базов синтаксис, като например да почнем да декларираме промени. Apache 2 може се слайсис. Apache 2 кой? OSS license. Окей, Apache 2 OSS license, току-що беше проверено. Мерси за асистирането. Но тук на слайда виждаме много стандартна, не е точно Hello World програма, ама някакви числа и някакво принтиране. Така че да почнем да се въвеждаме в езика, също така виждаме един main метод, който не е част от никакъв клас. Първо трябва да сме наясно, че декларираме с fun и функция. Това е main функцията ни и това ни е входната точка, не е нужно да е част от някакъв клас. Било то публичен клас и така нататък, но това после като се говорим за функции. Всъщност какво имаме тук на слайда? Имаме как се приемат аргументите. Аргументите на функцията се приемат така речета Pascal комутация, т.е. имат аргументи, две точки на егрия тип, което между другото за хората, които пишат някои от другите JVM езици, не е нещо ново. Scala мисля, че е по същия начин, Ceylon е по същия начин. Положено няма да споменавам, защото не знам как е там. Мой? И там ли е така? Не. Не знам как е положен. Как е положен? Защо ми е положен? Кажи ми. Как е там? Защо ти го звери? Ай, занявам се. Да, извикайте Стефан Канев да ни представя за положен. Да, съжалявам, пич. Обичам да внеса някои така фреш неща. Добре. Веде да към променливите. Тук имаме така наречете Regal и Final променлива, както сте свикнали от Java. Те се декларира с val. Тоест имаме една основна разлика между стандартни променливи и Final променливи, че не пишем Final променливите, а просто сменяме на val. Var всъщност е променлива, както си трябва и H++ би работило. А тук долу println домен с така наречените string template или string или интерполация. С доларчето пред съответните променливи, в един стринг можем да интерполираме променливите или дори цял експрешен, ако го оградим в кадрови скобки. Така че това би изкарвало екрана на екрана, 3,14, 8-чица и 24. И поне така се надявам, тъй като нямам слайд с output-а, но последния път, като го тествах, така и излизаше. А тук виждаме вече и функцийка. Освен приемането на аргументи, които го обсъдихме как се беше в main функция, да виждаме и че тя може да има return type, както сте си свикнали в Java, само че return type не е преди функция, т.е. две точки и накрая. Ако няма return type, си е void. И съответно, щом връща long, накрая му казваме, че трябва едното от двете да е long. Тая цялата функция може и да се направи така с body expression, expression body, което е равенство и какво ще е return, ако става въпрос за едноредово редчета. Ако е нещо по-комплексно, ще трябва да си го напишем, както е в горния пример. Доста е доста удобно това за return this и кое си гетер сетер или някакви всякакви други такива сформирани и прочие неща. Малко ще обърнем внимание на цикли, тъй като и те имат така специфичен синтаксис. Използва се range
и неговия наследник InkRange, който се нотира с начална точка, която е inclusive, и крайна точка, която е exclusive. Ляво затворен интервал, две точки между лявата и дясната част и евентуално, опционално, се декорира стъпка. Стъпката не е задължителна, може да се представи какво ще стане една стъпка. Това е обикновен фол цикъл от 0 до 6 с стъпка 1. Има паскалско, да, паскал нотация, кой не. Ами всъщност като гледам кои са кодерите Андрей Бреслов и Светлана Исакова, ми се струват от хора на не повече 25 години. Е, топ и този, който ще идва на Джей Прайан, само в кап най-на девелоперите, но... Не съм гледал да ги има комити. Ми води се, че е девелопер там. Ще погледнем как е в репозиторито. Андрей си е ли девелопер? Да, просто... Моля, по-малко или равно? По-малко или равно, трябва просто от 6 плюс 1. Стъпката, крайната стъпка плюс 1. Ако е хардкодната като в момента, просто ще напише 7. Обикновено това е съвсем нормално при интервалите. Интервалите би трябвало да се ляво затворени, защото това е експектваш винаги. Това е в повечето езици и Kotlin гледа да не щупва така нареченото правило за цялата изненада. Аз много съм фен на това нещо, това е Delicious Astonishing Flow и много се дразни, когато разни езици го щупват от всякъде. Защото хората са свикнали на нещо, било то архаично и то би трябвало просто да еволюира, а не тотално да бъде сменено. Така че Kotlin доста работи върху това да не изненадва много хората с неща, които не са виждани никъде. Но по-скоро сега очакваме да изникне въпроса, добре, на обратно, точно да пишем. Ами да, не е 6-0, използва се down-to. Да, 6 down-to 0. Да, keyword. Keyword, ами както и in. А, стълпичка, само със знаци да програмираме, най-добре ти става brainfuck накрая, нали? Това е въпросът. А, пусни pull request, да можеш да го изходиш с едно пресенце и направят едно пресенце вместо там. Аз не знам как бих го продавал да е с точка. Ама как е? Пак сте 6, но точка е 0. Сега явно е штуката, ще е минус на това и попалата не е много и то. Но anyway, стъпката тогава е обрядно. За изразителност на езика. Това да, това е по-скоро четимост. Защото случва ли се какви са нормални функции в CLI-ните езици? Е, да напишете reverse loop си минус минус, да напишете и плюс плюс пак. Защото мен много се случва. Но напиша от 10 по 0 и му казвам инкрементирай се, да сте декрементирай се. Така че подозирам, че оттам е това. Също може да съм тапака и аз да правя да сте правя клипка. Ама това вече не знам. Никога не се е случвало да напише плюс плюс при декрементация. Добре, имаме един. Аз отивам просто на тържете да го генерира с плюс плюс. Човек е с комплейсите. Как ми позволява да работи с вас? Как да правиш поли ентери, като правиш ентери? Аз само малко да направя за това, тук ще споменава всъщност. Не знам колко това знаят за Джей Прай, има конференция май месец, голяма 149 хора за студенти, ще те 100. И всъщност Хаби Хари от JetBrains ще вероятно ще бъде да заходи. Не се знае точно. Има шанс, но не се знае. Да, но... Това е много приятно. Това за записа е втория тайн. Ако сръчвате някаква лекция, има една Дерис много стилна разводи, които ще така знаме Хаби. Това е може така една лекция, която някаква съм гледал през живота. Всъщност даш дава пример из Дотнет, така че Дотнет е реконфигурация. Това е Дотнет е джия. Да, това е бивш Дотнет е джия. Делфиш Дотнет е джия. Даш писал някаква книга за Дотнет. Това е естествения приход. Ами да, но е при 15 години работихме на Dotnet на Helsberg. Той е Helsberg, не е ли архитект от Delphi всъщност? Да, от Borland. Да, от Borland е ми. Така става нещата, така ми гледа тази. Това е точно и той Helsberg е архитект от Dotnet, който е в, от Delphi. Иначе тук не знам дали има някой, ама от Delphi. Да повторя, какво ти каза се някакво нещо секретно за записа.
Да. Добре, ами, това, което каза Найден, е, че май месец ще се проведе J-Prime конференцията, където Хади Харири от JetBrains ще гостува и ще води лекция, която има голям шанс да бъде за Kotlin, т.е. евентуално каква се случи, ще имаме така от избора лекция, няма с такива крафтмански лекции като нашите в момента. Да се надяваме, че ще е така, ще видим, има време до май месец. Ето альтернативата е едва ли е Advanced Usage на IntelliJ IDEA, така че пак ще е полезна за продуктивни. Така че... Да, ще е много ли яко. Ще на къп един да програмираш, значи как да се ползваш тула на програмираш. Как да програмираш с тула за програмираш? Как да правиш толсникът с къп найден и да не стрява да пишеш код? Само с темплейти е най-добре. Не, знаеш ли, попадна някакъв JavaScript разработка, където пишеш експрешен, като ми на Stack Overflow въпрос, който... Той имаше с ексепшени. Аут комплин на Stack Overflow. Аз съм виждал това с ексепшени. Като ти излезе ексепшен и в кетч блока му казваш Stack Overflow search plus e.message. Да, ми да благодарим на най-дем заключването и да продължим нататък. Ще покодим малко. Ще отворя един IntelliJ, за да видим как стават нещата. Има Eclipse плагин за Kotlin, има и за Android Studio, обаче аз ще използвам IntelliJ в съпричастност за JetBrains. Новия IntelliJ не му трябва въобще да му се инсталира плагина, това е community версия, т.е. безплатните и все пак има Kotlin проекти. Това, което не споменах е, че Kotlin, всъщност тук е време да си оставя микрофона и се надявам да няма някакви проблеми. Така, това, което не споменах е, че Kotlin може да се компилира и до Java, и може и JavaScript да се прави от него. Експериментален билд някакъв, който дори не съм го пробвал. Видях, че още на списъците не ми работеше нещо, така че още оттам съм го заразал. Ще си направим JVM проект. Прави ти output JavaScript, да. Тоест буквално текст, който си отпускаш на Node. И тоест, имаше даже май някаква простия с Node да му кажеш с някакъв плагин за Node, бла-бла, направи го директно. Пусни ми това, това KT файл. До и с някаква виртуална такава, как се нарича ти. Подозирам. Подозирам, че не прави. Добре, правим JVM проект. Ще си го кръстим тук Kotlin Family. Ще е в Kotlin папката. Е, без микрофон много по-зле нещата, аз не се чувам сам. Избираме си, че ще ползваме каквото library има вградено в IntelliJ. Върви си с стейбл версия, въпреки че откакто съм дръпнал идето, до сега вече една подверсия се е качила. Така. И изчакваме да ми заради проект. Естествено, аз съм на Windows, който е значително по-бавно. Поради някаква причина, IntelliJ ми се да вижда по-бавно на Windows. Въпреки наличието на SSD, въпреки... Така, в стандартната структура можем да си направим и Kotlin файл. И стартер. И няма да генерира клас, защото, както казахме, не е нужен. И сега любимите на... Найден темплейт и main си е темплейт. It's so much fun! Да, това, което можем да видим е, че стандартните темплейти от IntelliJ за Java също вървят, т.е. sout, което трябва система от printline, си върви, както и print format и прочие, с изключение на факта, че не му трябва system.out. Има една друга простия, която иска да покажа, която е проблем до някакъв, което не ме кефи мен да е. Примерно, ако ще си правя скенер за конзолните приложения, който е писал някаква така тъпотия, искам да вдигна скенер и му подам system.in, ще ми изпищи, първо скенера трябва да си импортна естествено, ще ми изпищи, защото, както видяхме в циклите, in беше ключова дума. И има escape на ключовите думи. Единственото нещо, което не е backward compatible и има workaround за него, човек. Не, грозно. Епичен workaround е това. Това е SQL workaround. Да, трябваше накрая. Който иска да си ходи още сега?
да останат повече бири. Да, ами, това ето един се тръгва. Тук допълнителната чуга няма ни оператора. Тук няма допълнителни. Да, няма, ще стигнем и до там. Така, още сме на минималния синтаксис. Ще си прочетем нещо от конзолата, което може да са нашите години. Сега, както можем да видим, не си специфирам типа на промеривата. Това не е задължително, мога и да го специфицирам. Въпросът е, че Next Inch Tom връща in, тая промерива винаги ще си стане in, и това е forever and ever a min. Нямам право да сменя типа. Нали, малко като в Python, обаче ако реша, мога да го специфицирам пак Pascal нотацията, ти си int. И нещо, което много си ме грабва, е, че int е с int, нали, не integer, т.е. може да се използва и за списъци. Нямам никакъв проблем да кажа това да е array list от int. Не знам, що е name, може би трябваше да е ages. Понеже това, което ме е дразнало доста в Java е, че тук се изписва integer. Но, int is just fine for me. Така да прочетохме нещо от конзолката, тъй като е val, не можем да го променим. Нали, val, както разбрахме, е immutable и тук ни излезе и грешка, val cannot be reassigned, така че тук постоянно сме вечно млади и колкото въведем от конзолата, на толкова ще останем. Примерите, които правя не са, няма да тръгне тук някаква програма да прави кой знае какво, просто разглеждаме синтаксиса в... Ще направим, нали? Чудесно, да. Браво. Ще си прочетем и още нещо. Това май трябваше... Добре. Понеже никога не ме е кефил скенера. Как чете? Ще integer парсваме. Integer parse. Стандартната библиотека на Java си върви без никакъв проблем. И почти без никакъв проблем. Който е string и вече той ще си е... Цялата тая работа бихме могли да изпринтираме, така че ще използваме нашите placeholder-и и ще кажем, че name-ът ни е name-а и age-а ни е age-а. Ако искаме да форматираме примерно age-а, бихме могли да използваме някакво форматиране на string формата, ама мисля, че тук с форматирането точно по-хубаво да не го правя, но примерно някакъв substring би трябвало да мога да направя. Нещо от сорта на name.substring. Тоест, може цяло expression да се сложи в интерполацията. Нека компилираме. Естествено, first compile ще отнеме малко повече време. Иначе ще стигнем и до разни null pointer и така нататък, които да погледнем как работят там нещата. Сега сме само на базовия синтаксис. Променливи, инкрементиране, декрементиране на променливи. Така и в момента конзолката чака. Нали, блокирахме операцията на 23 години. Пешко. И какво ни излезе на конзолата? Ами PES. Не, що PES е, защото го ограничихме с substring. Това няма нужда да ви показвам. Предполагам, че ако просто напиша name, ще излезе целия name. Моля? Еми, да, това е рейндж пак, нали? Ляво... Ляво затворен интервал. Ляво затворен. И тук се случват някакви неща с проектора, което не знам как става. Ми, толкова ли е калпало кабелчето? Аха. Иска ли някой да обясни как стават нещата тук? Меню? Не, има Source бутон. А, има Source бутон. Ехе, модерна работа. А, Source. Добре. Добре, ти запали. Да не повярваш, модерна работа. Аз съм свикнал меню, а бал избираш там някакви неща. Ама, да, прагматично е. Има някакъв мини котлен отдолу. Усещам ги аз, че са така нещата. Видяхме някакви цикли. Моля? А, и всичко е JavaScript. Между другото, самите стрингове също са някакъв тип, който може да бъде обхождан. Така че би трябвало да можем да кажем for ch in name
и да си спринтираме всеки един чак, примерно, на нова линия. Не съм сигурен в Java дали това е възможно да го изфоричиш, освен да му дадеш до лент. Можеш да го направиш на char array и тогава да го изфоричиш, но тук стринговете като типове данни са направени да са sequence, а пък sequence е тип данни, който ще го видим като разгледаме колекции, които са точно след малко. Това само ще... Java е част sequence, а на query, че не работи. Не работи? Стринга си е същия, но фуриче. Е, кофти фуриче. Добре, 24 пешо. Да му качим годините на пешо. Да, и може да видим, че успяхме да изфуричим нашия пешо. Ами за малкото синтаксис, който иска да покажа, горе-долу съм показал някакви неща. Вие вече, ако ви е изникнало нещо, може да кажете. И евентуално какво нататък в презентацията ще го видим тогава, пък ако съм го изпуснал, ще го направим сега. Това е нещо, което искате от базовия синтаксис на езика да видим. Аз... Точка и запетая. Моля? Така, точка и запетая, ами няма да го видим. Не, че не може, ама може и без тях, и като може без тях, и като може без нещо, не ги ползваме. Да, точка и запетая е нещо, което не е задължително. Това не е много вярно, защото и JavaScript може без нея, ама не е по-друга. Така, значи в JavaScript е едно друго нещо. Впрочем, ако напомнеш точка и запетая, няма да стане по-зле. Отколкото в JavaScript, където да не пишеш JavaScript, да вървите при тебе на ноут, да пускаш го в браузъра, не става постата или обратно, или на различните браузъри, не е като хората, тук нямаме такъв проблем. Или поне не съм имал до момента такъв проблем. Добре, нещо друго? Да? Още да питам, кога е необходимо да слагаме такъв тип? В смисъл, трябва ли да си слагаме int или не? Така, въпросът е кога да слагаме такъв тип? Ами когато нямаме стойност. Тоест, ако е примерно поле на клас, който не е инициализиран. Казваме, че искаме този клас да приема age, който е от тип int, но няма дефолтна стойност. Тогава ще трябва да сложим типа. И ако просто декларираме някакъв промер, когато в последствие ще се получи стойността, ще трябва да и кажем какъв тип е. Кастингът като нормален кастинг е, или ако сложиш типа от тогава, ще усети да се кастинг за тип. Така, кастинга. Мисля да го кажа напред, обаче го нямам в презентацията, така че ще го кажа в момента. Има така наречения SmartCast в Kotlin, т.е. когато нещо го провериш с оператора is, който би трябвало да е еквивалент на instance of, само че е малко по-умен. След това в проверката на is, то ти го SmartCast на типа, за който си го проверил и директно можеш да му използваш методите вътре. Съответно, ако обърнеш is наобратно, кажеш not и returnеш, компилаторът се усети, че returnеш, че това не е от този тип и под returnеш ще ти го касне към типа, който си използвал. Това сега не съм сигурен как да дефинирам нещо такова, но ще го правя на any и така ще станат нещата. Стой, val name, който е any и е равен на пешо. Така, if name is int, какво можем да направим с един name? Можем да го казваме някакво. Можем да го увеличим. Сега това какво ми вика? Ай, това трябва да е var. Трябва да е var. Това е... Моля? Any е нещо като object, точно така. Сега това може да се направи с when. Между другото, when е нещо като switch. Ама за сега така. Name is string. И name точка. И нека видим какво ще ми съджесне. Какво ми съджесна, бе? Filter format substring. Ето, substring. И аз му казвам ми substring от 0 до 3. И може би е хубаво да му кажа с out. Print ln. Тук print ln. Съответно имаме SmartCast. Когато проверя, тук в скобите, то вече е наясно, че типа данни е такъв какъвто аз очаквам. Тоест няма как, що ме фраза в проверката за int, няма как да е string. Така че safely мога да използвам операциите за int. Също така има и нещо от този сорт. Ако му кажа if name is string, return, т.е. ако не си string, си тия толкова, нали така? Name точка, само че може би... Точно така, усеща се, че от тук нататък
кода, видимостта надолу на кода е била разбрана от този ред. От тук надолу, ние, ако ретърнем, значи няма как да е стринг, а пък ако не ретърнем, значи задължително е стринг и съответно можем да използваме методите за стринг. Веднага го тестваме това нещо, какво казахме, трябва да излезе PES, нали така, вече тествахме. Explicit casting да ви работи. Така, да, explicit cast също работи, само че е unsafe, т.е. Да, name да, as. Е, да. Добре. Тук ако Тук ако напиша in, ще ми каже шибай се, общо взето. Не знам кое му е тъпото да кажеш нещо, че е in ти да му кажеш, че е равно на пеш, човек. Обекта. Подозирам, че просто не можеш да ги използваш. Мисъл, ако нямаш доста. Да. Оставям от тя да работиш с обекти. Както е повечето езици след Java в MPG. Да, така е. За какво ти е Unicode да запишеш класа ти е ска пешо на български човек? Човек, вярвай ми, бях проект на френски, дето ми писаха Ajout и Lily и още знам, че Ajout и Save и Lily ми е лод. Добре. Така трябваше да ползват повече от метрите за жопонката. И аз просто и почнах да им кръщавам неща на кирилица. Добре, а иска... ето, ако нямаш Unicode, няма да имаш този проблем, защото няма да дойде французи на пакистанци да го пише. Ajout си го пишат и това. А, не са си. Я ти може да ги прецакам. Ама аз може да ги прецакам. Защото не си писал на PHP. Добре, айде. Хубаво е. Да, както беше една промена, окей. Не можеш даже да... Виждате ли какво да напиша? Това е... В този ред на мисли, ние в софтуера на курса по КПК сме давали на изпита неща написани с чат-пат букви на кирилица. Е тук, а на кирилица. И заповядай, това трябваше да я. Тук майна стана. Човек, това е поздрав за тебе. Не знам как се получи, ама... Да, върви ми курсора два пъти, затова така. Така, за каста горе-долу май го обсъдихме. И това се радвам, че не може да стане. Не знам на теб кога би могло да ти бъде полезно. Но по-скоро тук... Абе, като цяло, ако ви се налага да исвате, да правите instance offer, там както навикате в вашия език, значи нещо да правите като хората. Но дори да ви се наложи да го правите, езика го поддържа по доста смарт начин. Сега друг е въпрос, че ако му кажа S и не се касне, може да имам проблем. Тоест ще гръмне, това ще е runtime error. Ако му кажа, че var my name е равно на name as string и не бъде string, това нещо ще получа грешка. Тоест ето така ще го направя, за да видим, че гръмни. Това тук трябва да гръмне. Надяваме се. Затвори се, бе. Бум! Class cast exception, string cannot be... Да, бе, стандартна грешка такава, която може да видите. Би трябвало да има ето такъв синтаксис, който да го касне до null, евентуално. Или до default от съответния тип. Тук в момента, ако не пусна дебъгър, не мога да ви кажа какво има в my name. Ще пусна, за да видим. Ми, my name е 0, да. Това си е 0. Което, между другото, ще му дойде реда, да видим как стават нещата с null pointer-ите. Добре, Мари, нещо друго от стандартния синтаксис. Може? Няма ли? А, ламти? Има. Има ламти. Има. И въпреки, че стига до Java 6-ца, пак има ламти. Но преди тях още малко стандартни неща ще имаме. Ако нямаме други въпроси, ще продължа нататък. Добре, на следващото е нещо, за което се разговорим, е колекциите. Колекциите в Kotlin са си Daily Pack Compatible. Въпреки, че не до Collection интерфейсите. Главно заради това, че много код разчита на това нещо и би било голяма грешка, прецакваме нещата. Може да видим някои от синтактичните особености. Виждаме няколко вариации на списъци, като стандартния array списък,
Redis, който си е mutable. По-интересната, когато декларираме нещо като просто генерален списък лист. Може би сте свикнали в Java, лист от int to ages, равно на new array list. И понеже стандартният интерфейс лист поддържа операции по слагане, може да слагаме в този списък. Интерфейса лист обаче в Kotlin е immutable, т.е. няма операцията по слагане. Така че тук може да видим, че имаме mutable array list, а тук имаме script array list, който евентуално може да стигне до него с някакво кастване. Ние решим да направим естествено това нещо. List of обаче не може да го кастнем. List of функцията връща immutable list, т.е. наистина това отдолу, което се получава, когато го кастваш, имаш проблеми. Има няколко такива функции, т.е. много такива функции, helper функции, които са от Kotlin за дали по стандартната библиотека на Kotlin, които може да ги инвокваме от global scope. Те де-факто са от Kotlin точка съответната функция, но това е по дефиниция инклудна пакет, така че няма нужда да го правим. Изглежда малко JavaScript-тарско и някои хора, които хейтят глобалните функции, може да си помисли, че това са глобални функции, да кажете, аз езика сега няма да пишем на този език, но всъщност са си капсулирани в клас. Така че следващата функция е ArrayListOf. На ArrayListOf дава два args, т.е. вариантични аргументи, колкото дадеш, толкова ще набучи в съответния ArrayList и ще върне ArrayList. И тук долу виждаме MutableList интерфейса, ние съответно MutableListOf, ние няма да ви изненадам много, MutableListOf функцията се държи по абсолютния същия начин като ArrayList, връща ArrayList. Имате един и същ код вътре в нея. Естествено има свързани списъци и за тях има разни хелпери, но главното тук е, че списъците като генерален тип се оказва, че са immutable и допълнително има друго разклонение, което се нарича mutable list, което горе-долу е еквивалент на списъка в Java. Следващото ни нещо, на което ще се спрем, са множествата. На първия ред виждаме 30. 30 или сортирано множество, което е отдолу има червено-черно дърво, може да се извика с sorted set of helper функцията и да ни върне такова дърво. Тук имаме hash set, който може да се извика с hash set of функцията. По-интересното при този списък, аз мисля, че май се така е вичава, не съм разглеждал там как е, ама имплементацията модул е с hash map, докато по-скоро човек би очаквал обратното hash map да има key set, който е от хеш сетове, обаче има една хеш фактор долу, където се набиват разни обекти и им се слага една константа, дали ги има, дали ги няма. И накрая може да видим и един свързан хеш сет, който е двойна имплементация, разгледаме такъв, като в Java, двойна имплементация на doubly linked list, на свързан списък и на хеш сет долу. Връщате си съответните типа, които съм написал след двоеточието, т.е. тук съм се постарал да дам типа, който ще бъде върнат, за да се види съответните функции какво връщат. Има между милиони начини, по които може да се направи някакъв списък, може в конструктора на множество да се подаде някакъв или итератор, или някакви данни, евентуално сега ще видим след малко всъщност на картите, където има една от картите, която не е така както е написано в Helper функцията и се подава на конструктора. Първоначално стандартната хеш карта. Пак има много начини, по които може да бъде създадена, но най-лесният ми е с Helper функцията, която е HashMapOf, на която и се подават pair-и. Pair, има ли такова нещо в Java? Да, само да е private. Private е, или тук не е private. Тоя pair е exposant и можем да вдигнем един pair. Какво ще взеш на хешмапа ентрито? На хешмапа ентрито? Това е вършен статичен клас, сега ще го изводиш, не че като клас пер няма, а пак че комод смисъл, че има клас пер. Стандартно ползваш на хешмапа ентрито. Сега всеки проект си точно това ще си пишеш пер и го ползваш. Не, всеки проект си точно това добавиш пак че комод. За дистинка ти узнаеш. Зависи, ако си обявява Enterprise, много не го убираш. Точно, някъде друго. Не, по-лесно, по-лесно. Не,
Не, не. Още в началото разбрахме, че никой не се съгласява на някакви екзотични. English, така е шо кръст. Добре, как ти да е, да. Какво се разсеха, да? Не, да, тук, който е entry-то на мапа, то между другото има и трипъл, който приема 30 кива. Трудно, безсмислено според мен. Но пер върши работа за картите. Моля? С вторична логика не искам да работя. Супер месец. Асоциация само. А само да питам за Innofact. Да. Има някой човек за език в JVM, който да има special words, които не са keywords, а които са keywords само използвани в определени кейсове. С други думи, това с което питане си шарп на времето, имаха милион keywords, решиха, че станат три пъти толкова, прибавяха начините special, които не са ключови думи, но използвани на определени места, са де-факто ключови със съответния кейс. Както и да беше друго. Не, и да не съм сигурен с шарп как е, но специално по ландите. Да, да, и не е точно така. И може да използва в Ruby, когато мога да използва в in на темплейсите, на дженериците. Да. С други думи, мога да използва и като промена, но като на промена. Не може. Ама за select можеш. Което е special word. Защото в link, да. Има ли език върху JVM, който да работи с special word? Това е проекта. Те не си, ти какво си пише? Пишеш Руби на тях. Че е Руби, пишеш Руби. И ако Руби е щупен... Да, те ескейпват някакъв кил. Да, не скала, кожа... В скала не съм го виждал. В Сейлон не съм го виждал. Така че не знам, не съм виждал такъв език. Не, Java също е over engineer. Ти имаш една сега за Java, ако имаш проблем и използваш Java, сега имаш проблем. Така че и в Java има толкова пати. Има най-вече фактчери за проблеми. Създавай. То, нали, това е конвенция of a perfection. А, както и да знам. Ами да, създаваме си с такива пери. Перите, между другото, ако по някаква причина да се налага да сравняват пери с пер, те си имат някакво такова сравняване, което ако и двата компонента са равни в двата пера, значи и пер са равни. Но както и да е, това не се използва в картите. Картите гледат първият компонент, който е включен, хешват по него и да, стандартно, както може да се усетите. Другите са и свързаните хеш карти, които са подобни на дикшенарите. Нали, там се пази insertion order, на тях няма много да се спираме. Отиваме на сортираните карти. Сортираните карти се създават с sorted map, който връща 3 map. Хубаво, ама 3 map не наследява sorted map. И как тогава стават нещата? И дига се конструктора на sorted map и му се подава един 3 map, което е според безумие. Ама, какво правиш? Не знам, защо е сортираната карта, т.е. защо 3 map не е сортирана карта. Но това е нещо, което... Ама не, то ти мамаш отива си за джаварски, а сорт мапа е някакъв тяга. Да, и просто няма кой да го направи. Сорт мапа вероятно не следя три мапа. Сорт мапа мисля, че си е подгоре. Дайте да го видим. Да, ние сме на лайв демо в следващия слайд. Да, точно това е. Мисля, че... Стой. Защото се екстенда да си маса с нещо. И да правя там. А, един сортът мапа от стринг и стринг. Гледай го бе. Import. Да, защото е интерфейс, не мога да дигнеш. Затова не ти позволявам. Да, това е, сега ще го кликнем. Еми... Добре, sorted. Ети го, sorted map of... Да бе, това е фън, който връща... Бали му малко, връща нов 3 map. А 3 мапа какво наследява? Това си е стандартният 3 мап на... Връщам 3 мап, но не мога да стане 3 мап. Това е било да ти карта на 3. Много, много така. Тук не мога карта. Sorted map string string. Ей го сега, sorted map of си влиза в sorted map. А sorted map, ако го отвориш, какво е? Extends map. Да, братовчени са. Наистина, да, човек.
А, ето го бе. А, навигибъл. Какъв този мап бе? Да, екстендваше сортът мап. Добре. Ето го. Това... Е, пейдж лоу, това от Web Forms ли беше? Да. А, сак. Долна черта. Това е. Между другото, импът твой Java Basics някаква лекция и ми викат, добре сега, интерфейсите, що не започват с I? И отговорът съответно беше, защото и класовете не започват с C. Make sense, да. Не, не, по цялото, защото в C-Sharp няма екстенции имплементи, но само две точки трябва да разбираш кое от нещата са класа. Нахранихме си шарфа между другото, как е бях скеджулнал за час и 15 тая лекция, как няма да стане час и 15. Но да, продължаваме нататък. Има още бира, ще се зареждаме с бира. Тук по картите, то между другото, достатъчно теоретично го обсъдихме, ама все пак да видим нещо. Sorted Map-а, както видяхме, очаква някакви пери. Абе, я ела по-близо да мога да говоря, бе. И пеер. Айде, пешо ганка. Нашия sorted map, всяко можем да му правим. Може да видим какви операции дефинира. И като цяло може да му се взима някакво view submap от тая карта. Може да се взима края на картата. Тъй като е дърво, съответно ще се изреже дървовидната структура. И общо взето дърво е, бе, да. Какво каза ти? Понеже е голямо дърво. Да, ами като цяло това, което виждаме е, че всъщност sorted map-а по никаква причина не ни дава негови си операции за вкарване, обаче наследява стандартната карта, така че ние можем да си му вкараме допълнително Гошо, който има гадже пак ганка, защото е ганка общата. Така, sorted map-а, какво допълнително има, ами другото вече си е стандартно от наследника, от, т.е. от родителя си карта, от map-а. Неща, които сте ги виждали в стандартните колекции на Java. Общото тези са единствените неща, които има допълнително, да, шугарите, които има един sorted map, начало на някакво от началото, нещо, което ти си избираш като view от друго и края на картата. Някои от другите карти, които можеш да пробваме, те не са толкова интересни в интерес на истината. Примерно linked hash map-а няма много да ни заинтригува. По-интересен ни беше сортирания. Linked map of и тук pairy. Айде пак Гошо и Ганка, да си ги имаме. Що си sorted map? Айде my map. Естествено трябва да именуваме като хората. За къде без това. И свързаната карта на Mac Dictionary-то няма абсолютно нищо допълнително като операция, освен че си пази insertion order, т.е. както си ги вкараме тук, така ще си останат. Евентуално това, което може да направим е да си използваме стандартния for each, който си го има между другото. Да, това е по-интересното. И сега минаваме към него, т.е. по слайдово. Но ако има доста въпроси да кажете. Да, колекциите нямат кой знае колко да обсъждам по тях. Освен ако не. Да. И супер! Шугър за топ пер. Не. Някакви къдрави скоби. Да, защото нямаше някакви грозотия там. Е, това нямаше много къдрави скоби. Не, но аз пипал от колекции Мишелайзър, си пипал да отправиш ки две точки стоимост и някакви да. Да, там, само секунда. Тук имаше как да се вдигне map от sequence, което също е интересно между другото. Sequence to map Kotlin. Само да го отворим някъде, примерно и тук. Е, това ще е заинтригува до някаква степен според мен. To map to mutable list. Как ставаше към карта, бе? Стой! Single log, нагоре, нагоре, не може толкова долу.
Associate by... Абе, спри бе! Е, добре. Е, тук имаш Associate by. Ето това нещо можеш с Key Selector или Value Selector да успееш да трансформираш Flat Parades до PR. Така че, евентуално можеш да кажеш Special запитайка ганка, Gosh запитайка ганка. Това е като Dictionary. Да, като Dictionary в C-Sharp, точно така. И казваш и нулевия с първия, втория с третия да станат асоциация. Така че можеш и това приема да направиш. Initialize ли? Възможно е, възможно е, да. Не съм ли гледал, това е спецификацията. Какъв е roadmap на Java 9? Roadmap какъв е на Java 9? Не, няма джерс. Добре, не, чакайте сега, в Java, в принцип имаше пак и Initialize с без кадриви скоби и ABL. Как си беше планиран за Java 7, не съм Microsystems, от където върху се дали няма планин за кадриви. Не е в Java 9 сигурност, ако е някъде ще е в тия балкава, ако долни днес са 10 или някакви... Да, няма ги видим, няма ги доживеем. В 9 нямаш почти никакви синтаксис changes, да не казвам никакви, а имаш runtime changes. Ами то това трябва, просто това сега си почне за моя синтаксис в RV подходите. Да. За други неща ще е, смисъл там, DML, Hello, Java е... Добре, това са секвенциите, между другото е хубаво да го разгледаме, нали след малко, след като минем през no-pointerите и стигнем до функционалното програмиране. Тук засегна колегата от първия ред, така наречената грешка за милиард долари, no-pointer exception, за която някои хора правят цели лекции по това въпрос. Даже мисля, че това имаше един печар, който беше койно този термин. Има да PhD-та написани за това, еми всъщност тук цялата работа е, че ние можем да се изгледаме типа дали евентуално да може да връща null или не, и ако се свикнали стринговете в Java да са nullable, е голяма изненада, в Kotlin не са. Така че, за да вървят нещата и за да може този метод, последния му кейс, да върне null, само че бе да кликнах, за да може този метод, последния му кейс, да върне null, трябва стринга да е дефиниран като nullable, т.е. да се сложи въпросителна в края на типа данни, който е писал C-Sharp, сигурно го знае това нещо там, въпреки че там не е за стринга не е нужно, но за non-nullable типовете е нужно. When конструкцията е еквивалент на switch case, където в when се пише това, което кейсваме, а всеки кейс е просто кейс. Пишеш това, което искаш да е стойност и с стрелката, и евентуално, ако имаш много редове код, слагаш кадрова скоба, тъй като тук е един ред кода. Тоест това, което имам предвид е, че тук ако ми трябва много логика, кадрова скоба и си пиша и си затварям кадровата скоба, но тъй като имам само return, не ми трябват кадрови скоби и директно returnвам. Да, точка запитайка не трябва никъде. Което също синтетична запер. Не мисля, че има някаква оптимизация отдолу. Може на инлайна, на това инлайн да има оптимизация, ама на другите едва ли. И сега по-интересното е какво става в този метод. Когато ние от него му поискаме някои от тия неща, които имаш, примерно P, би трябвало да върне пешо. Обаче няма как да знаете, че ще върне пешо, а пък сме го казали въпросителна, т.е. сме го казали този метод потенциално може да върне нъл. И щом нещо потенциално може да върне нъл, не можеш да извикаш метод от него. Поне не е така. Ако видим грешката, която ми показва, това съм го скриншотнал от IntelliJ, имаме два варианта. Единият вариант е да кажем non-null, а другият вариант е да кажем абе, асъртвам, твърдя, че това не е null и ще си пляска нататък, сигурен съм, че няма как да ме прецака от този кол. И ако не си сигурен, можеш да използваш нотацийката с въпросителна и точка, която мисля, че има и в новия C-Sharp. Където, дори да се обърка и да се окаже, че не е върнало това, което очакваш, т.е. върнало е null, нататък метод chain, който си инвокнал, евентуално ще върне просто null. Т.е. ако накрая от lent трябва да извикаш още нещо, ще трябва да си с него с въпросителна и така нататък да правиш метод chaining. В първия случай, където избираме m, това беше Мария, където върна lent на Мария 5, обаче при f нямахме. Никой, който е започва с първа буква F,
Така че метода ни ще върне там null. И стандартно това беше в Java, на null като му изигаш лент, какво става? Красивия null pointer exception в първия слайд. Но тук просто и нататък нещата ще се нулнат и лент също ще върне null, вместо да върне грешка. Което, моля? Да, като optional, което го вкарах в Java 8. Е, ужасно трябва да кажа get. Ако повече ако exists, get него и направи нещо. По-ужасно е, че не... Всъщност, по-ужасно е, че не се реализа долу и не мога да връщаш от сервис. Не, защото кеша не ти работи, защото ти имаш трябва да кажеш другата реализация за кеша, то optional е... Да, тук разумение това казва, че optional в Java работи само в академичния сценарий и не работи в прагматичния сценарий. А ние с Костя всъщност говорим в прагматичния сценарий, така че това е много по-полезно, отколкото optional, който въпреки че синтетично ни затруднява, ни затруднява и чисто бизнес сценария. А то е елвис оператор за синтактичен на някакъв тип истински кой тип или не знаеш както е много бол, как се казва самия тип или някакъв тип. Тоест, ако искам принципно да върна някакъв прапор, как е optional. Ако искаш да върнеш... Не да върна нул, а да върна... Рапъра, нещо, което всъщност копи и ползва, за да ми рапне съответния резултат. Само в C-Sharp, нали... Това е нулабъл, да. Приема, да кажем, и стримаш от това. Тук не съм сигурен, че имаш достъп до това нещо. Айде, правим един такъв. Val Higgs, който е... Който е string... Това имаш прави, да видим сега как, какво е стринг от въпросителна. Мисля, че няма да мога да стигна до това нещо. Това въпрос е, има ли нещо като цел от тази път? Мисля, да вземеш класа, няма ли ти класа? Айде, ще му взема класа. Не бе, а те така, което трябва да... Те го интерцепват някакъв момент, ама така, което отдолу седи едно от двете и рапа. Мисля, ако да... Ами Java клас, не знам как ще ми свърши работа. Не, човек. Добре. Ай бе, какво си ти бе, Java клас, господи. Ами нито много мога да го кликна, нито string код въпросителна не ми каза какво е. Така че, мисля, че... Освен да гесваме, няма и nullable. Ползваме Elvis оператора и това е да, между другото, Elvis оператор има едно друго приложение, което е нещо от сорта на... Упс. Примерно, дигаме си ония скенер. Valsc, реално скенер от system.in. Между другото, in ще го оправи само, за най-ден специално. Ако не го напиша, да, ти понеже не гледаш, повторя. In. Те, в идеята е, кой ползва друго идея за код? И правиме var line равно на sc next line. While, примерно true. И тук нещо от сорта на line равно на sc next line break. Можеш така да направиш. Което общо взето означава, в момента в който expression върне null, брекни. Пак е Elvis оператора. Тернарен, ама не точно. Това в някои други езици ви има... Да, и мога по същия начин. Ако върне null, направи един клос. Трябва expression... Двете страни да са еднакви. Това ще он връща string или null и това да е string или null. Не може да е някакъв. Не може да е операция. Но тук може, което е според мен доста улесняващо. Шизофренично било, добре. И с null pointer-а също смятам да поприключим, за да може да стигнем до това, което така много искаше. Функционално програмиране в Kotlin, има ли няма ли ламбди и как така Java 6 ламбди, какво става, що става. Така че прегледаме малко слайдчета и по това нещо.
Първо, най-базови концепции, можем да връщаме функции. Как връщаме функции? Ами, първо, че можем да се декорираме named функция вътре, положах функция. Второ, че можем просто да върнем някаква функция, която може да работи с нашите локални промени на функцията, както си е всяка една такава положах функция. Само не трябва да декорираме return type-а. Return type-а се декорира с нотацията за функциики, евентуално скоби и аргументи, тъй като това е аргумент параметърлес функция, просто няма параметри, разни аргументи. А с стрелката, след стрелката избираме какъв е типът данни, който ще върнем. И ако погледнем внимателно, може да видим, че тази функция точно това прави. Тя няма аргументи и връща int. Така че, това е синтаксис, който може да използваме. Естествено, това може да го направим на един ред, както от най-долния слайд. Първо, че на един ред може да направим експрешена на тази функция, защото това е само a плюс b, така че никакъв проблем да е равно на a плюс b. И като това стане един ред, и него може да го качим горе. И съответно да стигнем до lazy add функцията, която казва така, аз приемам a и b и връщам функция, която връща int и натия функцията, която връща int без никакъв проблем. Моля? Може ли да получи равната на един ред, да. Е, не съм много убеден, че ще е красиво, ако го направиш с 12 месеци равната, така че може би е хубаво да не го абюзваме това. Но за... Моля? Пуска си, няма кой да го ще после кола, това е. И да пуска и дето да ти го прави, да ти го форматира кола, това е абсолютно валиден едноредов код. Може ми да приемам функция. Съвсем стандартно, което май е и по-интересното, като например да филтрираме някаква информация. Тук имаме една функция where, която е темплейтна, generic функция, която работи върху списък от някакви generic. Какъвто е дженерика на списъка, който подадеш, такъв ще е и дженерика на функцията. Не е нужно после по invocation-а да й даваш какъв на нея тип, защото си дал конкретен списък. Но по-интересното от това, че приема списък, тъй като тук има два аргумента. Единият е, че приема списък от те. По-интересното е, че приема и функция, която се нарича кръсти предикат. Тя приема един елемент от този списък, който кръсти пе и те. Още не знаем, но ще го измислим като извикаме функцията и връща boolean. Ще използваме този предикат, за да филтрираме някакъв съответния списък, който получаваме. И тук надолу може да видим, че ние казваме на съответния списък да се форичне и проверяваме за него всеки един елемент дали не отговаря на условията. Използва се една така псевдопроменлива it, става най-вече подчертавка и имаше нещо подобно там. Ако е само един аргумент на функцията, той се мапва до int. Съответно не е нужно да кажеш някакво име на аргумент, стрелка и да използваш този аргумент. Можеш да го направиш, но не е задължително. Можеш да използваш int. И в случая ние казваме, ако предикат от int мачне, изпринтирай го в този елемент. Съответно тази функция не връща някакъв нов списък, просто принтира филтрираните елементи. Тук имаме показно за it, където ние сме си написали една функция, която се казва dummy и която приема само един аргумент, който е string и не прави нищо. Общо взето unit е нищо. И какво прави? Извиква функцията. Така че тук долу на dummy, където трябва да подадем функцията arg, която просто приема един string и не връща нищо, ние извикваме, но за да подадем it, имаме syntactic sugar, който е аве къдрави скоби и после, не е задължително, но това е още по-шугъра тук, къдравите скобки и вече може да използваме it вътре, дори да не декларираме първият аргумент, като някаква наша променлива. Иначе е абсолютно валидно това нещо. Ще го покажем ей сега. И ще си поиграем още малко, тъй като е абсолютно недостатъчно това нещо. Правим си функция, която бяхме кръстили там dummy. На тая функция казваме, че тя ще приема друга функция, която ще приема string и ще е void. Unit е общо взето void типа. Какво ще прави тая функция? Ами тя ще принтира примерно на конзолата. Или нещо такова.
Само да видим да не съм счупил нещата. Да. Print-lna. Друга функция. И съответно, тук трябва да подадем някакъв стринг, ами блак. Няма никакъв проблем, да го направим така. Тук dummy ще ми подскаже, че акцептва ламбда, така че още първия ми suggestion на идеята е, абе, я извикай с кривите скоби. И варианта ми е, абе, ху. Избирам си аргумент, rg, и го използвам. Тук между другото не знам защо така е, измислих цялата тая работа, ама както и да е. Тук мога да си кажа какво правя с аргумента. А мога и да не го именувам. Мога да го кръстя. И т.е. той ще се самокръсти в момента, в който махна лявата част. Добре, ако акцептва две ламбди, ще трябва ги извикваш една след друга. Секунда да видим дали ще ми позволи да ги извикам в този синтаксис. Е, това е първата и сега ще кажем втора. Втора ламбда. Int unit. Тази стрелка. Не я написахме много като хората. Затвори се, отвори се, ето тук. Ай да видим какво ще ми каже сега IntelliJ и ми вика, сори брат, ама трябва да ги подаваш по-отделна всяка от ламбдите. Така че, тук вече ще трябва да си именувам аргументите. Да, между другото, този синтакс, той Sugar, by the way, работи. Ама става малко мислидинг и не го препоръчва. Дори в документацията на който е написано, не го правите това нещо. И подозирам, че заради това IntelliJ е направен така да ми подсказва нещата. Така че тук Sugar-а, просто представи си два ита. Print-lna-it, запитака print-lna-it, ко стана. И затова вече е not cool това нещо. Както ако приема два аргумента, ламбдата, отново губиш Sugar-а. Това по-скоро е точно за такива като where. Всичките тия extension методи, които има в за филтрация, които ги имаш и в стрим питона на Java 8. Така че тук вече трябва да му кажа, ами приемаш първи аргумент едно T, принтираш T, после приемаш K, принтираш K. Така, какво сега искаш тук? Така ли ги искаш? И print lna K. Така, да, дженериците ги използват по джавашкия начин, малко са цивилизовани, т.е. можеш да ги използваш и рънтайм, примерно така, така нататък, което е малко ефишенс да правиш рънтайм дженерици. Ама, както и в Java са дебела работа, имат някакъв шифрен код отзад, така и ще ви е малко трудно да направим някакъв интересен пример с всякакъв ентор, който беше с Lerner. Да, малко е аутистко. Така да е, тук всяка една ламбда я подавахме с кадриви скоби. И... Постанал? Да, тук сега двете ламбди ги подавахме с два аргумента, три кръг. Няма никакъв проблем да използваме it. Е, махам го това и му викам sorry, it. И на това ще му кажа така. Метод какво? Кое? А, това! Това го има, да. Има го, да. Можеш... Можеш, бе. Май. Можеш, ай, тук имаше малко друг мининг, като е само така. А, само така, ако няма тип, е... има друг мининг, това нещо. Да, е, ето ти това, което ти... Да, това което питаше ти, го има тук. Но да, примерно можеш integer parse, ако му кажеш, integer веточки парсинг и така нататък. Да. И, има го това нещо, мисля, че си използва стандартно. Не, това е компилаторска работа, така че невероятно ако е написано в Kotlin, особено защото има няколко мининга. Да. Добре. Тук е хубаво да разгледам още малко неща. Да се чуя дали не мога да седна и си оставя микрофона, така че се чува, ама май не мога. Абе, който ме чува
в залата ще ме чува и на лаптопа, като съм седнал. В смисъл, записвал съм запис така, чували са ме хората, баси, ако сега не станат нещата. Дайте да си декорираме някакво списъче и да почнем да използваме стандартните неща, които има декорирани в Kotlin по функционално, така чисто функционално, е тия names, които могат да са array листа в Пешо, Гошо, Петранка, Драганка, Минка, Минчо и така нататък. И да видим дали не можем да направим нещо. Свикнали сме в Java да напишем и това. И тук не е нужно. Тук директно имаме достъп до някои такива методи, т.е. всичките филтриращи методи, мапващи и така нататък. Примерно точка филтър, който е стандартния, приема си ламбдата, може да му кажем if там... какво приемаш ти? Да. It точка length по-голямо от 5, примерно. Мисля, че трябва да заработи това нещо. Единственият аргумент, който е един елемент от sequence-а, точка length, да нека всеки, който е по-голям от 5, има си simple return това нещо, не, няма такова нещо да се пише, както си е съвсем стандартно, като е на един ред. Сега обаче... Интересно, интересно, като ит от семейство Адамс. Сега обаче има малък проблем с това нещо. Аз нямам никакъв проблем на това нещо да си му кажа, абе, я се филтрирай пак или се мъпни и така нататък. Обаче, хубаво чейнвам, ама филтърто взима нов array list и вика предиката. Може да си представите какво прави. Като имаш 50-60 мегабайтов лист, destination.add, destination.add, destination.add с един for each. Не е lazy. Не е като при стримовете, които се материализират чак когато ги поискаш, когато ги колекнеш. Което не е хубаво, но за щастие има секвенси, секвенсите са си горе-долу lazy, даже са си направо lazy, т.е. аз мога да кажа нещо да е секвенс. По-интересната част мога да кажа, че нещо е range и после да е sequence. Тоест, ако искам години или там някакви числа, nums, мога да кажа, числата от 12 до 244 е sequence. Или там как беше нещо такова. As sequence. И ще получа един sequence от integer. Това тук е int range. Int range може да го направиш на sequence, така че това нещо е sequence от int. То това е нещо. Да, в момента имаш итератор и по-скоро имаш да генератор направо. Това прави range, който горе-долу е питонския генератор, така да го наречем. Съответно вече мога да си използвам всичките тия неща, без те да са greedy или там как са eager. Тоест мога вече да го казвам it по-голямо от 5, примерно. Дай ми всички по-големи от 5. Мъпни ми за всеки, му кажи, че и че се умножи по 10 и някакви такива неща. Обаче липсва едно нещо в езика, което го има в скала, примерно, yield. Да. И съответно този sequence е направен чисто алгоритмично. Както може да видим, смята следващия елемент, за да знае кой елемент да ти ретърне. Всеки път смята следващия. Нали, минава през итератор, смята следващия. Да, аз исках да напишем нещо такова, обаче после като видях колко дебела работа ще е и реших, че ще ни отнеме колкото цялата лекция да напишем from scratch. Затова реших просто да покажа как работи отдолу, без да се налага да го пишем from scratch. Тук има няколко неща, които ги има и които бихме говорили в OOP, така че може би е момента да си поговорим и за обектно ориентираните неща в езика. Но нека си довършим тук какво става. След тази цялата sequence, както може да се сетите, мога да си я форична. For n in num print one n nums. Би трябвало да мога и някакви други операции да върна към нея. Нека един фил операции дефинира един sequence. Те си директно щом с такива бегички, както може да сетите от IntelliJ платформата, това са нещата, които дефинира sequence-а.
Ами, можем да направим до какъвто и да е итерабл, което не ни върши много работа като цяло. А можем, примерно, да я материализираме average, което ще материализира, contains също ще материализира, колко елемента има вътре в нея също ще материализира, distinct ще материализира и всякакви други такива методи. Като има и други материализиращи методи, които също работят доста готино, като, както каза колегата, associate by, който работи като dictionary. Тоест, тук можем с две ламбди, за key selector и за value selector, значи value selector май можем да го изпуснем, да дефинираме как да направим от един секвенс, от еднакви типове, някакъв map от два такива типа. Примерно, ако има стрингове, ще стане map от... Ами също няма да стане map от string, защото може value selector да му кажеш, примерно, точка length, да речем. И да, нека малко... От тройки да направим. Има трипл, да. Шведски, да. Трипали, да. Няма да говорим много за тях. Да, и associate by, нека го отворим да видим какво става. Това вика само key selector ми хубаво, аз искам да не е само key selector, искам си другия, който е с value selector. А, сети се. И както видяхме, като са две ламбдите, вече за сякаш трябва да си дефинираме по една такава кадрова скобка. И на първата по ми вика, абе, дай ми key selector, който взима T и връща K, като K не съм сигурен, че е дефиниран като нещо. T към K, като ще върне накрая карта, която ключеше K. Тоест, тук какъвто ние тип си изберем, ако трансформираме стринга до int, примерно, ще получим интове. Ако дигнем обект от тия стрингове, т.е. би трябвало да можем да имаме class cat, който има private val name string. И да му кажа, че искам да са котки от it. Какво искаш бе? Не му хареса itery. Добре, ключ към ключ. И ей, какъв ти е проблема? А, защото са от интове. Айде, добре, h. Ами да, аз малко пропуснах, че тук секвенсът е интеджерски. Така че може и cut от it. А, да касна и... Що да не касна и... Вече всички ключове в карта станаха котки. След това, че няма хеш код, котката и всички ще станат еднакви. Не, няма да станат еднакви, най-вероятно, но... Да, не е много готино това, което направихме, а може тук да кажем it.length. И както може да се сетите, какво ще стане? Lit.length, аз много съм зле. Айде, it. Мога ли да му кажа toString? С тия толкова сламки. И това ще ни върне хешмап, който ключа му е котки, а пък value-то му е стрингове. Така че би трябвало да мога да кажа val извратен map, който е linked хешмап от котка и стринг равно на и това нещо. Чакай да видим какво не му хареса първо. Found mount, сигурно нещо, че ми каже, че не е намерил като хората. Да видим. Не ми показа грешката, що така правиш, бе? Ми аз с Alt и Enter го инволкнах, ама... Е, точка и запитайка, ако прави нещата, ще са много... Абе, ще махна типа данни, ще разберем сега какво е върнал. Не върна ли linked hash map цялата работа? Моля? А, пишеш, не бе, не пишеш нищо. Нищо не пишеш, той ще си го направи съответния тип, защото един ти трябва да го кастиш. Пък тъй като го напишеш, той ще сети кафе тип, като вара в C-Sharp. Ай, тук май ми... А, просто map връща. Връща map от cat string. Да, това не връща директно link hash map, а връща map. Така че това ни беше проблема и сега имаме вече една пълноправна dictionary, така да го наречем. Мисля, че няма много смисъл да отделим време да ги изтестваме всичките методи, но може да видим още няколко готини неща. Едното, пак мога да го свържа с C-Sharp за огромно ненайден съжаление, а това са extension методите.
Extension method, знаете ли какво са? Нали, получавате array листа и искате да му дефинирате някакви тип, някакви методи и core. Защото той е компайлнат и нали можеш да пуснеш pull request и да си го дръпнеш при тебе и да си му напишеш някакви неща, ама not cool цяла стара работа. Хубавото е, че в Kotlin можеш да добавяш на всеки един тип, било то и да не е твой, някакви методи, extension методи, както ги наричат и тук и в .NET света. По... Да, може да всичко. За прототипа, за качаш и работите. Да, тук... Ти можеш на контракта... Чакайте сега, само да уточним нещо. Можеш да слепваш и методи с имплементация върху интерфейс с, като extension method. Тоест всичко, което наследява този интерфейс, вече ти има метод да става имплементация, когато си написал. Тоест не нарушаваш контракт. Може да отидеш на най-високо ниво, а кажеш всичките му наследници ще имат това нещо. Да, като дефолт в Java. Трябва да болтвай се болтваш, където всъщност не е част от някаква. Това е само синтакс шугър на статичен метод, който приемат. Това беше така имплементирано. То така е, да, пишеш е тук. В нищото отиваш и кажеш, ами аз към array list от t, ще закача метода моя метод. И той ще приема нещо. Array list от t, сам трябва и тази функция да от t. И ще приема, примерно, int index. И ще връща, не, int index, та в други езици ще би работило. Но не и се. И ще връща this.get от index плюс 1, примерно. Ей. Какво не му харесва цялата работа, че не съм си дефинирал return type на функцията, сигурно. Да. И това като един ред, естествено ще отида горе. Защото е най-яко да отида горе. И, е, тая скоба изчезва. И какво имаме сега? Айде. My method the функция. Така, това ще е добавено за array list-а до проекта, който има и това е стартъркът. Тоест, ако... Всичко, което вижда това парче код, точно така. Било то в този пакетч, примерно и в другите пакетчи, ако го виждат с импорт и така нататък. Публична. Публична. Няма да генерира клас това нещо. Ще импортнеш и т.е. Starter KT. Не бе, импорт Starter KT. Тук горе Java, примерно My, Com, Company, Extensions и така нататък. Т.е. ще имаш клас 7. Автоматично създаден. Едва ли не. Защото ти можеш да викнеш от Java да викнеш това метод, нали? Да, можеш да го викнеш от Java това метод. Какво ще импортнеш от Java? От Java какво ще импортнеш? Да, ти си правиш, имаш, имаш генериран клас. То това, да, това, това ще ти генерира клас, да. Ето стартер КТ ще ти се генерира до някакъв клас. До стартер, да. Да, ако му видя къде съм. Ето, стартер КТ точка клас. Това ще импортнеш, де-факто. И в него ще ги има тия функции като статични. И тази функция, която е един next item, айде така ще я кръстим, защото това прави. На какъвто и да е array list от те, като му кажеш next item, дадеш му някакъв индекс, ще извика get method. Тук this е важно нещо, защото това е обекта, върху който ще бъде извикан. Ако беше просто array, можеше с скобки между другото, да, array тук е така. Не, не е това. Е, това е типа. И тук даже може и индексър вече да се сложи. Тук на всички array им допълнихме метод, който се казва next item. Никакъв проблем това да работи. Ако ти да сега си направи един array, val my array, който е равен на... Ай, така ще го правим. String равен на array of vesho-gosho. И кажа print1 my arr, да видим точките какви са.
Тоест, какви методи ще ми каже, size my, сала бала, next item. Next item, вика, приема index и връща string, и връща си тето, с което го дефинирахме. Да, идето е като компилатор, човек. Той виж как се сети и за ретърна. То си е компилатор, да, има static code. Next item. Само вече сега се сети, ама при мен е Windows, като не е от бързите. Но кажа нулеви елементи, очевидно би трябвало да върне бързо. Това нещо. Много захар има, да. Тук някъде умря. Ама, да, е го Гошо. Гошо. Не, некста на нулеви елемент. Да. Нещо друго, което искате да обсъдим по функционалното. Добре, а по какво? Да, има inline на функциите. И като inline функция, съответно не се прави метод call за нея, просто се долепя на компилационно ниво кода. Като има малко правила да inline функции, само за inline функция, тук може да кажеш, че generic runtime. И ще изложа как се казваше думата, която се пише там. Има ключова дума inline, да. Както има и infix. Не знаете какво е infix? Да, секунда. Мога? Ти не знаеш какво е. Добре, ами, това е стандартната нотация, която използвате, като правите математически записи. D плюс B. Това, има разни други глупости, като постфикс нотация и всякакви други фикс нотации, но ние ще говорим за най-стандартната, която е най-близка до хората. Общо взето, идеята е, че искаме примерно на 2, да му кажем плюс 2. Ами трябва да направим infix функция, която може да я закачим за integer. Fun int, нали extension метод за integer, който ще окръстим плюс, който ще приема друг integer, bint, и ще, с главна буква, ще връща друг integer и ще е равен на dis плюс b. И това можем и да му кажем, че е infix. В момента, който му кажа, че е infix и кода горе, спря да се кара. По-хубавото, че това все пак връща int, а int отново има плюс, така че аз мога да го събера с още неща. И накрая това да го върна в нещо друго. Моля? Ако кажеш без int, не знае на кой тип е. Лявата част е важна. И с това ме infix, трябва да му кажеш, е, на това можеш да извикаш плюс. Няма да се усети. Да, това може да ти работи и за твой клас. Ето един клас котка. И тук е малко да времето да попишем. На класа котка можем да му кажем и какви неща ще има. Ще има private val h, който ще е int. Ще му дефинираме едно property, което ще е public val h или просто val h. Това може да го направим и така, за да не се карат. И на него да му кажем get return this h. Тук ми се скара нещо. Само да го видим какво иска. Save delete h. Неща да го делитваш. И ми трябва някакъв конструктор, който е един вид конструктор. Обаче този конструктор малко не приема аргументи, така че мога да му дефинирам и конструктор, който да приема аргументи. Има хиляда начини да дефинираш конструктор. Тук също го счита за някакъв конструктор, между другото. Ще да видим само за какво ми се скара цялата работа. Абе, как точка е запетайка, бе? Save, delete, h ми вика. Гледай го. Не ми се карай, бе! О, господи! Моля? Абе, просто реших, че... Да, точно аз това правя. Между другото, да. Между другото... Тия котлинджиите, JetBrains, са сканирали яко GitHub репата, които са писани на Java и са видяли, че много методи, които... Да бе, много методи са public. Всичко е public и така и така хора, че пишат public, дай да го махнем този modifier, въобще да не ти трябва.
Да, by default всичко е public, by default класовете са final, не се наследяват. Моля? Private бе, ето го. Така се скрива. Това тук е някакво property, което не знам какво ми се скара. Моля? Да, това работи така, можеш да го кажеш set. Steel C Sharp, да, има такъв syntactic sugar като в C Sharp, само че тук не знам какво не му хареса. Май му трябва типа да, да, това е. Какво повече да ми измести? Не бе, това е форматирането. Наистина, get ти е на 4 спейса. Не че е задължително, това не е Python, ама... така е както го бях и написал. Не му трябва точка за запетайка за сети за такова нещо. Да, и сега написахме малко захар. Въпросът е, не мога да направя една infix мутация на котка, която се събира с друга котка и стават на двойно повече възраст. Тоест на едната възраст по другата възраст. Ми, да, става. Не, ай, пак ще е плюс, че ако напишем нещо друго, което трябва, ще дадам малко коста, верно ще умре и Божилов ще му стане нещо на човека. Така че, other cat, който ще връща cat и ще е равно на other на котка, която ще приема на тази age-а, плюс на онази age-а. И тук какво имаме сега? Infix функция, която приема една котка, връща нова котка и новата котка, без new оператор, както се разбрахме, е сумата на двете възрасти на котките. Съответно, ако си направиме val котка, която ще е на 6 години, и val малко коте на 22 години. И една резултатна котка, която ще е котка плюс малко коте. И то плюс не е така. То плюс е така, извинявам се. И infix функцията поработи и върна нова котка. Нали, мога да сетим, че не върна string, ще ни изгърми за това нещо, върна нова котка. А тук е върна просто оператор overloading. Оператор overloading. Ей, това, че... Да му каже, това е плюс. Нуп. Това е по-хубаво да го няма, нали знаеш? И да, това тъй като връща котка, плюса отново може да си учейнваш. Плюс котка на 2 години, плюс котка на 24 години и така. И накрая print one result.h. Я видим, станаха реалтите. Кой знае? 54 годишна котка. Не сигурен, чакай. 22 плюс 6, 28. Плюс 2, 30, плюс 24, 54. Айде, са прави като хората, еба си едно събиране, ако не направи като хората. Понаписахме малко котки, даже видяхме и малко OOP в цялата работа. Тук ако искам да го отворя този клас за наследяване, трябва да напиша Open, между другото, иначе си е Final. Open клас, да. Всичките са файнери, да, и наследяването, сори, ама става с две точки. Ей, имаше такъв пропозал и не знам дали го вкарах. Я да видиме, мога да му кажа, че наследявам open class. Ми, кои два стандартни? Ей, нау. Но той за единия ми каза нещо, мисля. А. Да, не знае какво трябва да стане тук. Тук да, обърквацията става много голяма. Абе, не го прави това. Трябва да бъдам това, що това на C-Sharp 6.
Ами то не, имаше един пропозал, бях гледал, даже имаше някаква версия, в която можеш и си ги викаш горе-долу на C++ стила. Казваш му от кой от двата искаш да оверрайднеш. Между другото, сигурно в момента и в Stable версията има някакъв начин, по който да го направиш, ама не е нещо, което ми се е налагало и най-вероятно няма ми се е наложи да го правя това. Ами, пак с две точки. Да, пак с две точки. Няма и префикс на елемент. Няма, да, емис. Това... На, на Eclipse няма го разбера. Има, има плагин. Ама има плагин, трябва да се го напиши като хората за Eclipse. Аз мисля, че на Eclipse мога да правя библиотека за личен свят по съдните. Е, той тук имаш така. Така схема, да, може. Може бе. На Eclipse мисля, че не може. Не може ли? Е. Да, напиши плагин. Виж, JetBrains пишат плагин, ти няма да пишеш плагин. Как така? Е. То, да, прескочихме малко неща, аз имах и слайдва за extension методите и за infix функциите, ама малко ги по... Ами не, ще я ги покажа, ама вие така попитахте, викам сега, като ще става дискусия, както очаквах места. Модификаторите за достъп. Така ли? Да, аз чуя какво става. Не, не, не съм ползвал интернал. Къде имам интернал, бе? Тук ли, бе? Не, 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 в идеята беше. Да? Някъде по шип клас пишето беше написал. Не, не, някъде не беше писал днес. Някъде и дърва ми фиката за дълга. Дяло. Това ли, да? Има? Какво прави? Еми, това е малко по-рестриктив от Package Protector, който го има. Това би била разликата. Би била разликата, ако го инклудваш между Java и между Kotlin. Няма да имаш достъп до... Ако е интернал, ако го вземеш от друга библиотека, няма как. Дори да си в същия пакет. Ето колко си напишеш сега един Java клас, не би трябвало да имам достъп до това нещо. Да. Я, чакай. Какво си компилатор на то между другото, като отвориш на Kotlin компилатора, има някакви неща от компилатор, които са си донаписани на Kotlin. Вече. Не, не 100% на Java, ама не е на Java. Аз така съм гледал, че на Java. Чакай, че забравих какво написах, бе. Internal class котка. Абе, работи, ами... Е, той е то печага, който е от Делфита, бе. Андерс... Не, той е дизайнер, езика, не е писал компилатор. А, не е писал компилатор. А, чакай, сетих се, това е Ерик Липпер, е единия, който не работи в Microsoft, да. Работи, да. Да, да, им... да. Ама да, Ерик има примерно 200 поста за компилатора на C-Sharp човек, дори от Microsoft да му видят блога, ще му е, много, ще е лесно да разбере за какво става въпрос. Ти можеш работа, ще изпиш да пишеш. Не, естествено. Ама, не, те могат да си... Заповядай, да, документацията е в един блок. И сме копнали няколко неща от Java, които си тетовчат с кобита на първия ред. Е, човек. Има то, не знам дали знаеш, че в C-Sharp има ArrayList такъв клас. ArrayList се казва. И си едно към едно с джавата. Мислиш ли? Имаха 10 годишен лиценз агримент, че могат да ползват Java App-то. Те си бяха платили за 10 години да ползват Java App-то. И затова всъщност JSharp вече няма, защото 10 години... А, изтекаха из 2010. Да, верно, ще се виждал от 2010 изчезна. Това Java Function, да ги дадам за Windows. Проблема е, че добавяха класове, които не са стандартни Java. Сега ми казаха, това не мога кръсти Java. Те платиха за лиценз, кръстиха го J++, то за да ми го убият, го прекръстиха на J-Sharp. Не да изтекаха 10 години и спряха. Еми, много мъдро решение това с спирането. Да, обаче той пакетч върви си с пакетча, между другото, малко unexpected behavior за мен от това, което съм гледал. Те, я не знам на колко ли ниво интерно с взима. Това е служебно нещо с C-Sharp. Не, той интерно е, ако се може би е друг джар. Аз съм в същия, да.
Jabber application, който добавя... И го вкарам това като Jabber. Да, няма. Да, и подозирам да не си губим много времето с това нещо, пък и час и 15, които ги предвиждах, станах. Имаш ти въпроси или тайм-аут, искаш си ходиш да ти кажеш? Не, а, не, то няма нужда от 5 минути почивка, направо приключваме. Да, ами всъщност аз честно казано, ето това ми беше последния слайд, който така иначе го разгледахме. И следващото нещо вече е... Това е хубава бачка. Е така, да. И вземи следващия слайд, който е въпроси. Така че вече general questions, защото приключихме с това, което аз исках на вас да ви кажа. И оставам това, което ви искате вече на мен да ми кажете. И няма 5 минути почивка, направо седим на директ и изчезваме. След като свърши дискусията. Да, нещо остана ли? Това е интересно. Ами аз лично нещо истинско не съм писал. Ами иначе има неща, които се е готин. Ютрак, знаеш ли от как е рак? Ами той е писан готин. И продължава. Аз не съм да писам малко на... Той не е изцяло писан на Kotlin, но сега започва да се домикрира. Има много Kotlin в него. Project Rider, който е излезе C#, който е алфа. Горе-долу с стейбола на Kotlin, излезе и алфата на Project Rider. И той е писан на Kotlin. И има някакви други неща, които може да грижи по друг стан. Но той ще... Може? Добре, ако ще... Как се смесва Kotlin, Java и Web? Ето, току-що показах. Отворих една Java човек. Написах клас на Java и казах, например, котката от Kotlin. Не, да, стига да не компайлваш от Java 8. Проблемът е, че ще ако компилатор ти на Java 8, може да имаш конфликт. За да шестица, всичко ти е консистентно. Тоест, ако после не искаш да изиграш нещо от Java, което е осмица, и съответно ще е компайлваш от осмица, може да не се получи. Въпреки, че би трябвало Kotlin C-то да ти компайлна до Java 6, а Java C-то да ти компайлна до Java 8 нейните неща и съответно да имаш доста компонент. Всичко ти дали от source, да имаш Commons. Да, точно това направих какво ще направих. Е така един test.java. Преди това имах main на starter.kotlin. В starter.kotlin направих една копка, която беше internal на всичкото отгоре. И тук си инстанцирах и би трябвало да мога да и викам дай ми HSA доколко мога. Да? На Java 8 съм в момента, да, това. Ама тук няма някакъв фичър, който да ме щупи. Нали, ако използвам нещо от смица, което е общена, ако ползвам общена и после почна да му... Не, ти в който ще си ползваш твоето нещо, така че... Не, ако да искаш да викнеш нещо, което очаква общена, ако ти ще трябва да креетиш общена, да го дадеш. Да. Ми, да. Което е нестигнато от Java. Е, може би там ще имаш. Да, ще цъкнеш градата, да. То условието общо е да използваш смисъка, ако ще мислиш нещата. Наистина, ако ще ползваш неща от смисъка, си имаш проблем да видиш между нещата. Но поне е направено доста приятно за ползване. Ти трябва да правиш някакви връстения, някакви големи хакове, за да изикаш клас. Със си надавим плагина, ама след като пишеш на Java, трябва да му кажеш към Kotlin и то ти каже бал, това стана Kotlin. Значи на целия проект му кажеш към Kotlin. И да работи между другото, след като след към версията, ал си те днес и тръгва. Това е. Този завърши. Добре, нещо друго? Така, въпросът е да ползваш Maven и Gradle за ансансивен и двете Maven и Gradle има поддръжка за Kotlin, можеш да си ги използваш с малко изключение, например, не са малко изключение, малко хаква, тя прави това Gradle, примерно не си написал клас, много пускаш Spring Boot, който очаква Application клас, а ти после напишеш Fun Application, ще трябва да кажеш това Application kt.class, това Maven за тръгне, и какво да бъдеш Spring. Дърпаш там за Spring Boot, когато приема за 13 мода. Дърпаш там Maven Dependency файла, слагаш го, оправиш нивето в него. И го спиш и тръгваш. Ти говорим за Spring, анотации как са? Анотациите пак са с маймунките и си дигат косове, които са анотации. Ти можеш да поемам Spring клас, както са анотирани.
Абсолютно, да, взимаш стринговски клас с анотациите и си върви. Може да го конвъртне за Kotlin, ти можеш да си ползваш Java клас, няма никакъв проблем това нещо. Не смисъл, да си напишеш там, какво беше там, configuration, там всички тези. Да, това е една страна, но това, че там... Така, с когато стартваш на анотацията, върви перфектно. Ти само ли казваш, че трябва да се импортна от AKS, какво беше Spring Application, не знам, с Configuration, ала-бала. И тая анотация си върви. Но... По принцип има една политика в това. Този, то не е много си този. Това обаче това, което те рекламират много е... Защото някакъв пишен веб, да знае 8 езика. То е HTML, то CSS, то не знам си какво. Плюс това CSS, примерно, трябва да ползвам допълнителен тул, за да имам някакви конкретни от сорта на... Не липсва ли този селектор или нещо от сорта. И с Docker е един open source проект, който се нарича Kark Framework, който е фреймворк с Kotlin, в който HTML се допишеш с... с Kotlin. Не се казваш, че нещо е примерно link или URL, отваряш къде в скоба и подаваш lambda, примерно за лита. И изглежда по много готин начин. Не съм сигурен дали ми е по-лесно да дръпна кара или да намеря на кара. Кара фреймворк. Моля? Ама не, доста направено е да прилича на HTML, просто е... имаш type checker, който ти казва това го няма, това го има, това не е наред и така нататък. А, така, контролер middleware, ревюта. Ето. Да, не е стандартен. Не ще е много. Не е стандартен, не ще е много. Естествено, сега ако вземеш някакви дизайн, там фронтендър, който си разбира, ще е много, кажеш, сори, но ние напишем, ще е много. Не е окей, това е естествено. Има го този проблем, който малко е в конфликт с прагматизма. Но пък и Kotlin не е направен главно за web, така че... За Android. Да, за идея, направя, не за идея, факт. Няма да е на този въпрос. Не, не, сега съм много почнал да пиша по интерфейси на него. Това са интерфейси, не такива... Нали, уебски. UI-ски. UI-ски, UI-ски пише много. Вече става. Време, тук имаме подсказка, че става за UI-ски интерфейси за десктоп. Много ще взели. Добре, има ли нещо трудно? Или си продължаваме директно към бир? Сега не оставаш. Ами не остава друго. Хайде да, просрочихме доста. И май за залата ще ни бият 6 след 9. Така че, благодаря ви, че присъствахте. И се надявам да се видим за някакъв по-друга лекция.